진짜 말자면 아니 더 미나를 봅시다. 브라우 에스테반
Bravo, gogodore me asega. Ti si vate речник малко. И така, много-много специални поздрави. Аз не съм виждал такова посрещане само в Арабия, в Дубай. Там има такива посрещания с тъпани, с зурни. И така, посрещаме моето семейство. Сега да видим. Като на всяка европейска сватба, която е правена в щата Кристендал, младото семейство се посреща с хляб и мед, за да им е сладък живота. Айде, сватбарки, колеги, ще помоля за една хубава песен. Ех, бъде! И така, сватбарки, време да накърнеш младото семейство с хляб. И няма нужда да ги лъжеш, те вече са се излъгали. С хляб и мед обаче да знаеш. Хляб, за да им спори работата, както храна спори. И мед, за да им е сладък живота, както мед е сладък. Ай, сърба, да не храниш. Ех, да не пропускаш, бе. Сега ще помоля кума да отвори шампанското и да налее на младото семейство за тяхната първа раздравица като младоженци. Яша, бе, куме, Яша! Стреляй ги сме с тебе! Браво! Сега ще помоля да поднесете чашите на младото семейство. Сега понасяме чашите на чорбашиите и на младото семейство. Скъпи младоженци, първо се обръщам към вас. Традицията повелява да преплетете ръце и да изпиете своята чаша шампанско до дъно. И да видим кристините команди режирка. До дъно! Шампанското се пие до дъно! Който изпие своята чаша шампанско, той ще командва! Ще! Младоженника се старае! Останах още 150 грам! Давай ние след себе! Уче, давай ти! Той сигнал уиски да дига на екс. Не му пасва виното. Само да кажа, колкото капки останат шампанско, толкова съзив семейството. Браво на младоженника, браво на булката! А сега на здраве на чорбашиите, на Ани и Генчо. Така, нека да питаме нещо. Скъпи гости, моля за малко внимание. Младоженци, курчиво ли е шампанското? Не ви чуя! Добре, според тебе, горчиво ли е шампанско? Да! И всички казваме горчиво! Горчиво! Може ли още 25 секунди да мога да хване камерата? Горчиво! Добре, стига, съобразявайте се, стига. По-малко. Сватбар, я покажи на тези дечица как се прави горчиво. Че те са млади и не разбират. Айде горчиво на чорбаджиите! По принцип, моя брат не обича да целува на обществени места. Така ли? Не му личи да ти кажа. Така. Скъпи гости, сватбата едва започва, а младото семейство вече има подарък за чорбаджиите. Младо семейство, Бог ни благословил с мъжка ръжба. А няма по-голям подарък за чорбаджиите, за родителите от бебенце.
и се казва, че ще се казва Кенчо. А право сега, да се знае. Аплодисменти и аплодисменти за бъдещия внук на Кенчо! Който ще се казва Кенчо! Скъпи приятели, скъпи гости, ни потръваме в романтика и ви представям красивите младоженци и техния първи сватбен танц. Сол, колеги. Ще помоля гостите да се седнат по местата, да останат чорбачиите и младото семейство, за да може всички гости да станат свидетели на този прекрасен момент. Събравяйте младоженци в центъра на дансинга. Знаеш ли кога за първи път аз разбрах, че ти не си като другите жени? Помниш ли какво подари бъдене на любовта, който няма се бъди? В този ден аз за първи път се разплака от любов. Този ден аз разплах едно и искам те за цял живот. На ръката нося и пачеве колец, който ти ми дали на неба най-красивия любовец, който някой жена в живота ми за мене намира. И чакаме всички на хорото. Пепи! Айде, Матери! Искам тая от Рико Бента. 20 години! Чакам, мама, ти вече 16 години. Ще кажа, 4 години разлика. Никога не ме направи това. Айде, сватайте! Айде, малко семейство на хорото! Ladies and gentlemen, Red Bull! Thank you.
И още парички специално за... за стъпанката от нейната сестричка! Ивана да поведе хорото, поздрави отново за най-красивите мъноженци от Ивана специално. Хабиби! Да се играе! Денонощно! За принцеса Ивана! Айде, Рито! Айде! Айде! Йоле, йоле, сей! Генчо Боянов, Живков, Борис. Няма да
20 точки. Газ за легенду, мом сърда пожелание е само за газата, за Генчо. Как беше? Я за Генчо Борисов. Ani se sami podobni za moj rad Genčo! Što ste da pozdravi od mene i si te za Genčo! Пристигат поздрави от Живко от Испания. Поздравява своя брат Генчо и младото семейство. Живко от Испания поздравява своя брат Генчо и младото семейство. От тебе ще баю, тебе спешамо, само за шлопарите.
tabluna. Zobaczcie, że złapę się gęczo. Yeah.
Podacie to od razu na gęcią. Yeah. Zorganizowali to siemeństwo. Ładnie. Ja się majstanę. Yeah.
Pozdrav, ostojanija, neka, zavljamo
Ostojanio neta, samo za stopari da izdobaramo se mjesto. Ajde za ostojanio neta. Ajde pa. Šešo. Vake dušo. Da li mata dušo je javati srce. Toma. Majke, se živi zdraví. Paro. Morine, a barato se ne
Brasil, especialmente na camada de Genestra. Salve, salve, salve. Thank you.
Да заповяда Стамен по заповед на младоженника. Стамен да заповяда. Борил Илиев Кинг. Заповяда и при нас. Да, тук сега да се прави. Айде, Стамене. Един зелен сертификат от нашото братче от Стамен специално. Поздравявам красивите младоженци да са живи и здрави.
за новото семейство. И за чорбажина от Румен и Луиза. Айде, бъде. Поздрави специално от Мишо и от Нуша. Поздравя своя брат Генчо и Анита. И Стефани да поведе хорото, ако обича. Айде, Стефани. Един горещ хичек на Борил Алиев. 185 по кръста. Един много специален поздрав от баба Даниела.
Започва с евро. Леонардо да поведе хорото. И фамилията на Леонардо да дойде. Специално за мене да сме подседна майка, за новата ни ега. Come on.
se. Вуйте до напълко да сега да поведе хората. Айде, до, Миро, Миро, до, маги да се неке.
tej se me njeno Kaj da ti da me bilo Kako bi ja bez tebe tjela Kaj da ti da me bilo Kaj da ti da me bilo E morja sa me bilo Kaj da ti da me bilo E morja sa me bilo Hey!
Защото наистина домакина казва, че може да не хване и времето. Искаме да минем за поздрав с бавни пестички. И след това ще свириме колко може хубавите чехци да ги найдете всички. Затова сега има желанието аз да изпея няколко бавни песни, после Пепи, после Жокера и така. Бавни пестички. Желание. Поздрав от домакина за всички уважаеми гости и една хубава песничка, една моя песен, много стара. Ошалек фурове ме барню. Които са го вижили и присъстват тук на сватбеното тържество. Най-вече са комшиите. И за всички приятели, без изключение. За колеги, за колежки! Още хай по-добро! За чудият кормози! Yeah.
Продолжаем, спешаем за нашего брата Рамки Гиннеса. Альфа-Пит.
Haide, Matea. Mbărâne, mă dau microfon, te crezi serictivă. O să ne spățeam o așa bravă, dragă, pe fiind de sa. Spățeam o piasa de video live. Vazi de aparatură de pescă de jivot, tamani. Dică pocuri vazi, mă. Mbărâne, vazi de pe pisă și vrea aici. O dragă din de sacasă, vă mă o spățeam de postul de sa, mă din să rog, za la ea piesa bază, vincio, за него я брат, дека бъде жили здрав, за ни да се не носа друго со главно семейство, всички приятели, всички гости, фатове ги, една любима песен на Рафи. Трешки на 50 точки от тия брат. Знаеш от хората, бак е Рафа. И шукар душа, e bani de risa, bani da. Oște 50 toți, eu trebuie. Oște 50, stoi 50 toți, vă vreau rău. Greșto Турски бус.
zaradi grup, ostane. Zaradi grup, zaradi grup. Ja doma mieszkam, ostane. Italia od Germania. Stole na zasadzie w Italii. Proszę, proszę. A jak proszę, czy my? Ja się ustanę, co ja się ufam. Będę z jednoczki za muzykę. Za Rafi grup ustamę specjalną. I za Manią Brud oryginalną. I za jedynstwem do czyty płytu mogę z sami. Ja się ufam. Co, odmieni? Sportivo Sforce do Peresetneva za malo po semestru. Dobre. Ostojani zdrane sa 100 točki, da je živni zdrav naši obrat. Ti si tebi. Ajde, podržavamo jedan hvala pesen. Do kolegi. To me brat, obze srce to mi, pustinja je dušaca. Zato što ja tvoja ne želim. Ide ga, a se to naša vrat i maska. Stoji 50 evo. Crni mrak, uze srce to mi. Pustinja je dušaca. Oh, come on, baby, show me your power.
Contar Paris que decido en de pensarte mago. Soy de que queda, mas señor que no va. Dios te quita, cochino, sin demandarte claro. Soy de que queda, mas señor que no va. Castellita, cochino. Poslena, vzor? Može balady, brate. Balady može, ok. Жоре, иска да направим мирно животиота, както си е по филмите, как си? Може. Окей, okay. Оригинално момчета фа. И дега Боби и Албена 100 лева и 40 лева на оркестър. Къде са? Факули. Дега, дага да имам да съпруга 100 лева да се живи здрави. Grisno koda to na pakina Solevo prvi fitnesa za muzika. Pozdravljava Smatra Panjo Hrka. Zamaljao se Smatra za Robi. Za sukara tu sa Zabrani. Sad je kao pravo
И нека отдаката нашия колега тропетиста, 200 лева на младото семейство, нека да бъде жив и здрав. А сега има даряване от сестричката Бойка и Мич. И така, може ли да поздравя? Само секунда, брата. Благодарим за гето. Общо цялото семейство, 600 лева подаряват на младото семейство. За цялата фамилия. И нека може да направиш балади само, брат, и да го да отидем. Да, балади ще не знаеш. Айде, балади, фамилия, обче да... Има жар, идем, ако неги... Балачо, да си живи здрав, брат. Айде, обче да има жар. Защото младото семейство минава за поздрави вътре в залата. Айде, Марко! Чори ми стрелята е асфалата да бине дърдеве и е дърога само за стрелята. Yes.
Чувствует
nema opeća, nema kjoga. Ajde, dobro. Na zdravu, i prožavljamo i brojeni 100. Živi zdravi, gdje ste? 200. A gas? 300. 400. 500. Nema od sestrata. Mirena i Jasen i 20 točki na orkestra. Ostane za Mirena i Jasen s pričom. Oča mi do mena, i do mi do mena, a u pjeću kukljena. Svama mjesera, izvijavljamo se novo, brata Vujčito na budu na 100, 200, 300, 400, 500 dileva od brata na Anita i 20 točki na orkestra. Ti продължаваме, дали? Може за сватбарите, за най-готините сватбари. За най-готини сватбари специално. 3 секунда, тука. И още имаме броени. И от свакията. От свакията. Детелина. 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 100 лева. 100 лева. Дете пендик, иде ли? Добре. Моля се, момче. Иде ли на Алита? Daniela, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева от бабата за малото семейство. Пажа. Хайде, Марко, ти си. Здраво, Гер. Да, здраво, Анита. Здраве. Здраве, Анита. Здраве, Анита. Имаш ли, Марко? Шуна, Карна. Да, солнце. Да, солнце. Remember?
столево, отстани с само. Татьяна, да дойде вътре в ресторанта. Я се не се видя на хенте на бистерая, те ги намая, те ги намая. Става за това, какво ще балат да направим, защото малко смейство ми няма за по-добре. Боже, от Перник Роза и Ени Енчо. Роза и Ени. Роза и Ени дават 200 лева. Роза и Ени дават 200 лева на малко смейство. Перни Боже, балат да дадат. Разбира се, балат може. Може ли? Само да живеш, както малко да няма измисля. За Асен специално... Ета, Гоше, е поздрав! И за неговите го подаваш. Благодаря, отваря поздрави за младото семейство, за Генчо, за Амита. И само да кажем, Асенчо, за твоята да подаваш, да намряваш шарнирана стамека. Обещал си. И дега, семейството на Мете от Перник дарява 300 лева. Нека да се живи здрави. Дега в това. За младоженците, за всички племеници и племенички. Солина, Лена, Кия, Торбе, Nasilio, Isabel, Peter, Susan, Samuel,
Ona je što ga uteče ti! Dešte na ovu policiju!
I още 50 точки специално. Окей! Задите до задани за Буба специално! Айде, Генцо! Освета ги!
Сега, скъпи гости,
Искате ли да видите сватбарите как се хранят с торта? Ама не личува, искате ли? Айде сега да ви видим вас сега като младоженци. Айде Генчо, айде Алина. Ама не така пред камерата, пред камерата, пред камерата. За тортата. Анита, за приемяния ли си? Чисти ли си? Основно. Внимавай, че камерата снима 4K. Почисто. Ей, да се първо! Аплодисменти за сватбата! Вижте, с ръце може. Генчо, много внимавай. Супер много внимавай. Добре? Дай да видим снимката, дай да видим експертизата. Има. Оператора казва, че има. Аплодисменти за сватбарите! Благодарим, благодарим, благодарим оркестра. Така. И мама ли ще цапате? Като порасте ли? Като порасте. Така, сега. Може ли букета да дадете на булката? Букета, букета, букета. Сега да видим всички девойки да останат на данчене тук. Само девойки. По възможност от 16 години на горе. Така, 9 годишни девойки. За да разберем коя ще е следващата булка. Виждам девойки с мъжки девойки. Добре, Булче, на три хвърляш. Ето! Това не е бал, чакай, чакай. Отни си ръка, си мали. Е, ева, до три! Ето! Е, дай малко по-сериозно, де! Ето! Е, три! Е, не, тя няма да хвърни така. Стоп, оркестъра! Булче, не ти ли е жал толкова хора да чакат, а ти само да ги лъжиш 15 минути? Вече сериозно. Едно! Две! Три! И следващата булка! Следващата булка се казва Памела! Пориде! Аз пазарим, чакай малко! Родителите на Памела, ако желаете да пазарите оркестър Red Bull, сега оставате 80% капор от пазарната сума и казвате дата за 2027 година. Защото е още малка, разбирате ли? Поне да навърши 18. Поне да един ключек за бъдещата булка за Памела, ако обичаш! Thank you.
А сега продължаваме, за нашия брат, който е пристигнал от Израел преди една година. We'll be right back.
da na srštija pozdrav se uvešća s glavata na dolu. Od Bohov i Albena spešljamo za veljom i Jasman Zanoša spešljamo. Ja sam Vrlo šampione!
разбирам от това. Това е кисотъжната мафия, моля ви се.
Много се извинявам, обаче пренебрегнахме една малка принцеса заради тортата, заради букетите, заради всичко. Нека малката принцеса Александра да поведе едно хоро. Специален поздрав от войчето на сватбарката. Поздравявам всички твои племенници. За брат и сестра си специално. И за своята майка и цялата фамилия Драгановни, принцеса Александра, да поведе едно хоро с младото семейство на Миша. Хабиби, към чисто Пусти се! Пусти се!
samo. Thank you.
Ева на Сампиони, Ева на Брамчия. Сега по заповед на чорбаджиите, Батежова от Исо Праш. Генчо. Добре. Къде си бата Марко? На нато е добре. И така, а сега продължаваме. Дик. А, жар, нори. Само рита ста рена, кер. Нека чорбожито. Значи, бате Мориле. Едно изпълнение, за да може да играят всички да намери тук един бюджет в хоро и оркестър да приключва за тези вечер. Хайде, бъде Бориле! Me promise.
Ne
Thank you.